Ай, дай. Дай пак. Дай пак. Братлета, нали какво сетих? Айде, дайте. Айде. Братлет. Дайте. Дига, бе, брат! Дайте. Три, 2, 1. Не, стой малко. Братлета. Нали какво сетих? Стига, бе, брат! Така. Стой малко. Предлагам всеки от сега нататък да има удължение тази текст. Така, гледаш към него и си леко така ядосан. Щом не искаш да гласуваш, значи не поемаш отговорност за действията си. Гласувай да или не! Гласувам! О, брат, това е много тъпо! Да, бе! Ще гледаш и така, бе! Чакай, побаваме, Да, брат! Стой, че не познаваш! 3, 2, 1. Гръмна ми идея! Ама ти си се смял, бе! Просто ти хапваш около 3-4 секунди, нали? Ама няма да гледаш към него. Ти просто ядеш и си преживеш. Да, всяка да пречи. Адо. Вече поддържиш пункт. Кажи ми, че много полюбана. Кажи, че сме. Четиримата по принцип се насрахте така. Не да го видим. Не можеш, отиваш там, няма време да гледаме глупости. Гледай, твърдо, че само ще представя. Рейска. Пица, брат. Една голяма пица с много кашкавал. Момче, кайските, аз не знам как да го кажа. Боже, кажи, че не е истина! Искам да направим нещо велико. Джим Кери!